Датата за стартиране 18 юли не е случайна. В този ден е роден небезизвестния Нелсън Мандела. На тази дата е и Международния ден на доброто. Идеята е специално за тази кампания да си пробваме човечността. Това е, нали? Не, че не можем да си го позволим, ще отделим средства, нали? Ще го закупим. Въпросът е обществото да мисли само за себе си, защото онкоцентърът не съществува сам в пространството или в общността, е така създаден просто за да бъде един онкоцентър самоцел. Той е създаден, защото има хора, които страдат. И тези хора са около нас. Това сме всъщност самите ние. Минути след като беше поставена кутията за набиране на средства, дойде и първият дарител. Защо решихте да направите дарение? Защото трябва да, дори с малко, трябва да подпомагаме добрите акции. С дарителски DMS на номер 17777 с текст Здраве или директно в дарителската кутия в центъра на Русе, всеки желаещ може да дари средства. Друг начин, по който може да сте съпричастни, е да посетите йога часовете на символична стойност 5 лева, които ще се провеждат всяка събота от 10 часа на площад Свобода следващите 67 дни. Продължителността на йогата ще бъде точно 67 минути. Това е броя на активните години на Нелсън Мандела като борец за човешки права и за свободата на хората от Южна Африка, и още не само от хората в Южна Африка, той се е превърнал в символ, нали, на борбата за справедливост сред човешките общности. Жертвал се е живота, години наред е бил в затвора. Аз винаги съм вярвал, че някъде в хората, нали, дреми някаква човечност. На днешната дата всеки жител на планетата е призован да отдели 67 минути за благотворителна дейност, за да стане света по-добро място за живеене.